Защо много от салоните крият модела на своя апарат за лазерна епилация? Често чуваме това от клиенти, а също така го и виждаме в социалните мрежи. Защо се случва това? Някои салони се страхуват, че ако посочат точния модел, клиентите ще направят проучване и ще разберат, че апаратът е по-стар модел, не е медицински клас или че има по-ниска ефективност от конкурентните устройства. Има салони, които работят с китайски или нискобюджетни копия на популярни лазери без конкретна марка. Те избягват да споменават, за да не стане ясно, че апаратът няма FDI сертификация, доказани клинични резултати или поддръжка от официален представител. В по-малки студия или фризьорски салони, които са добавили лазерната епилация като услуга, персоналът понякога дори не знае марката и параметрите на уреда, особено ако апаратът е закупен от посредник. Ние открито представяме своя Soprano Titanium, защото сме проучили обстойно пазара, сравнили сме модели, ефективност и сме избрали най-доброто. Soprano Titanium на Alma Laser, най-високият клас диодна лазерна епилация. Това е апаратът, който използва 3D технология, трите най-ефективни дължини на вълната за епилация, всяка таргетираща различни структури на космения фоликул за оптимално покритие. Постоянно охлаждаща система Ice Plus за максимален комфорт по време на процедурата. Голяма работна площ на апликатора за по-кратко време на процедурите, без болка. Подходяща за всяка зона на тялото, за всички фототипове кожа, 365 дни в годината.